Да, идвам, защото идвам. Аз идвам рано или късно идвам. Дали на 7, 8 или малко по-нататък идвам. Никой няма да се размине с моето идване. А ти обеща да ме чакаш. Исках да те поканя на театър, като дойдеш. Няма да те чакам на летището, обаче те каня на моята пиеса, която се казва Крава. Ще се радвам да си свободен човек и да отидеш на театър. Идване съм свободен, ще избягам до краята и идвам като свободен човек на театър.